Малата палатка, нека бята няма да изгиба. Това е да направим корун, който снима по печки. Добре, ти си благодаря за дитане. И към нещо. Аз плащам, аз плащам. Всички плащаме. Абсолютно всички плащаме и всички заповеди. Няма значение, отдавете го. Той. Е, ние ама разбираш, стои си и кажа, ама там в Германия. Отидем в Германия да виж какво е. На да изчистяме това. Е, това е за чистене. Както прецените. Значи имате. Забравих ли за какво сме тръгнали? Имате позиция и аз я уважавам. Да, не забравих ли за какво сме тръгнали? Никой не е забравил за какво е тръгнал. Ние сме тук. Не чувам някакво говорим. Прокуратурата. Никой сме тръгнали, никой не е говорил. Не виждам как с осадките ще направите промяна. Това е. За кое? За пиреско. Кое е това? Вие даже го забравите. И какво за тока? И 40 дена какво променихме като протестирахме? Това на тока ли? Единственото, което направихме е следното. Падна едно правителство от страх и нищо за нас не се промени. Това е. Тока падна 5%. Доволен ли си? Не съм доволен, но... Ако стоим така, няма да пада. Дай, ще подигнат. Ако стоим така. Пак ще подигнат. Какво направихме? Едно служебно правителство и нищо за народа. Какво? Водата дигна ли са? Дигна са. Дигна и тока са дигна. Ако не бъдем чисти фазове, ако чисти фазове, ние сме част и гневаме, и той като ни излиза, ето, ние сме някакви извън него. Народът ти си за той виновен, че ни излиза, не ли? Той е виновен. Как го постигнахме 40 дена, питам? Как го постигнем? Как ще го постигнем? Дайте формула, как го постигнем? И добре, като не го направим. Страхотна си! Може да станеш и лице! Поздравявам всички българи, носещи името Тодор, Тодорка, Теодор, Теодора, Тодорин, Тодорина. Да са живи и здрави винаги, късмета и щастието да ги спохожда. Най-вече поздравявам нашия видеооператор Теодор Николов и съпруга ни Теодора.